Това ден продължава заедно с моите колеги и журналисти Еди Папазян от 24 часа, по мен Игнатова от Клуб Зет. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре. Непоносимо добре. Непоносимо добре. Да. Колкото съм по-добре, толкова на някои хора не им понася. В предизборната кампания се намираме. Все още не сме в средата. По-скоро сме, може би, в началото. Как изглежда тя за вас към днешна дата? Става ли по-интересно? В началото имаше прогнози колко скучна ще бъде тя и колко липсва конкретиката. С течение на времето натрупва ли се конкретика от кандидатите? А може да се фокусираме и върху София. Може би ще бъде редно с оглед на работата ни тук в столицата, но пък можем да разсъждаваме и над политическите сглобки в страната. Ми то традиционно кампанията в началото си винаги е вяла и така се усилва към края. Вече виждам, че така кандидатите, както споменаете и в София, те нямат опит в софийските теми, но започват така да трупат такъв, очевидно подготвени от екипите си, така че предстои да видим как ще се развие към това. Към момента по-скоро е... В момента е по-скоро вяла. И да. Вяла. Еди? За мен е вече изхабена кампания. Смисъл, тя изхабена? Си изхабила изхабила си е енергията. Защо? Защото според мен от тук нататъка, с оглед на това, което става до момента, да, няма с какво да ни знаят. Каквото имаха си го казаха. Ясно е кой на каква позиция, кой как ще атакува, кой как ще се защитава. Единственото нещо, което очаквам и според мен ще стане със сигурност, и ще избухне някакъв скандал и той всъщност ще пренасочи. Не го казвам, защото имам информация. Просто казвам, защото Не, според мен ще има някакъв скандал, свързан или с миналото, или с бъдещето, или с настоящето на някой от кандидатите. И той ще пренасочи цялата енергия и тогава вече би могла да стане малко по-интересна. А сега е ясно. Говорят се за тротуарите, говорят се за плочките, за зелените зони, за местенето на сградите, за едва ли не национализиране на частни имоти, което днеска ме очуди доста. И от тук нататък ново по тези теми не виждам какво ще се каже. Не ме ми е интересна конфигурацията в Общинския съвет и може би това е един от въпросите, който трябва да се поставя пред кандидатите за кметове, нали, с оглед така наречената сглобка. Замислих се за това. Съгласна съм тук, че е интересно, може би, по-скоро как ще си взаимодействат самите кандидати и за общински съветници, онези, които са кандидат кметове, но са водачи в листите, ако трябва да работят заедно. Но замислих се за това, което Еди каза. Ще избухне някакъв скандал. Наистина, аз веднага си промених изражението и си помислих, че може би нещо има предвид. Очевидно не. Замислих се обаче дали това ще касае местната кампания, кандидатите, или скандалът ще е такъв, например, свързан с продължаващия протест на енергетиците. Тоест, национален скандал или скандал изцяло локализиран в местните избори? Ами, те нещата са неразривно свързани. Сега виждаме как темата с енергетиците се използва и на местно ниво. Така, мисля, че БНТ беше направила някаква такава проверка, според която един голям процент от протестиращите хора са по различни кандидатски листи и това е неиминуемо. Освен това, виждаме на национално ниво, и то от доста време насам, и като заготовка за местните избори, в това число е имало вчера и днес някаква престрелка между Бойко Борисов и Кирил Петков на тема вот на недоверие. Виждаме как ГЕРБ и ДПС успешно успяват да прехвърлят вина върху ППДБ или да потушават пожари, нали, в кавички потушават пожари, защото те са по-скоро говорителите на тази сглобка, докато ППДБ не реагира. И цялото това нещо няма как да не се отрази на местните избори. Еди? Моето мнение пак ще е малко по-различно. Аз смятам, че протестите на миньорите са силно надценени. Защото аз имам... В какъв смисъл? Като заряд, който може да събори властта, да я разклати? Да. Според мен, ако наистина имаше потенциал за някаква промяна на статуквото политическо или не знам какво, в този протест, за 11 дни блокиране на най-голямата и единствена едва ли не от край до край магистрала България, щеше да доведе до някакви колизии страхотни. Хората щеха да са вече на жълтите павета, щеха да са блокирали парламента и правителството. Да не забравяме само момента, в който самите протестиращи бяха на различни позиции, защото автомагистрала се освободи. Освен на
шофьорите на турски тирове, почти на никой не му пука за тая блокада. Аз имам 5000 контакта във Фейсбук. До сега един не се е оплакал, че не е могъл да стигне от някъде до някъде. От колегите ми те всички смятат, че да, има проблеми и така нататък, но също никой не се е оплакал точно конкретно. Биха се оплакали, честно казано, ако не бяха свалили единствената свалена блокада. Тоест, ако не могат да отидат до Халкидики. Обаче, точно как пък точно на Струма? Що не спряха там прохода на не отвориха, какво беше? Арабак Конак ли, прохода на Републиката или Върбишка ли? Отвориха магистрала Струма ми да я затворят нея. Точно когато идва уикенда и никой да не мога да отиде до Гърция. Да видим, тогава ще да стане интересно. Само, че не. Те затварят Тракия, която може да се заобиколи така или иначе. Аз не мисля, че блокадата е повод за падане на правителството. Ние тук говорим за едни чисто пиарски изиграни ходове. В това число и да седим ние три дни да разсъждаваме по темата Делян Пеевски ли е успокоил енергетиците, той ли е модерирал онази среща или е министър-председателя. Нали? Това имам предвид аз. Това обаче не дава ли някакъв политически отзвук? Политически отзвук имам предвид през електоратите, избирателите, хората, гледайки, разсъждавайки, анализирайки. Кой с кого е мнозинство днес, кой с кого управлява? Сега на местни избори знаем, че винаги е по-различно от това, което се случва на национално ниво. В това число и в местните парламенти винаги има така едни странни коалиции между иначе врагове на национално ниво, така че не можем така да... Директно да се обвързват... Да генерализираме. Просто пак казвам, нали, това, което се случва на национално ниво, пиарски как е изиграно като ход, може да засили едни позиции и да отслаби позициите на друга В този формация. Смисъл и ще дам думата на Еди отново. Мислиш ли, че има проблем с комуникацията, самата власт? От дребните неща. Давам два примера, защото ги нищихме миналата седмица. Едното беше срещата между властта и протестиращи синдикати и парламентарно представените партии, обаче които подкрепили мнозинството, така беше анонсирано. В която журналистите не бяха допуснати вътре в залата, обаче пък депутата Искрен Митев, поправете ме ако греша, стримваше във Фейсбук, в новините, в обедните новини. И не само той. Окей. Да. Материала, с който на практика журналистите трябваше да осведомят своите зрители и читатели, беше през звукозапис или картина от Фейсбук, което беше странно. А се наложи в последствие Министерския съвет да трябва да извади целият запис, за да докаже, че, видите ли, са си свършили работата, няма нужда от спекулации. Ти сама го каза, често има такъв комуникационен проблем, в който накрая излиза, че говорителя на изпълнителната власт е всъщност Делян Пеевски, който дори излезе да обяви какви са разчетите на финансовия министър по отношение на данъчните закони. Нещо, от което финансовия министър в последствие се отрече, че има намерение да прави. Тоест, в случая говорим и за ДДС, ставката за ресторантьорите. Има го този комуникационен проблем. Защо беше засекретено това заседание? Аз ще го обяснявам само с местните избори. И поради същата причина, поради която решиха, че конституционните ще промени излязат и във ваканция. Защото се сетих за още един случай от края на седмицата, където не позволиха да се излъчва пряко дебатът от началото до финала по БНР и БНТ. Защото се е злоупотребявало с парламентарната трибуна. Защо да се излъчва директно по БНТ и БНР някакъв дебат? Ама не е просто някакъв еди. Малко, само да ти кажа. След като така или иначе той се излъчва поне в 10 сайта. Който иска. Такъв е аргумента, между другото, на мнозинството. Аз смятам, че напълно се прави. Но го имат в правилника си записано. Значи да, това за правилника е отделно. Правилниците се променят и се тълкуват, освен това, освен което е по-зле. Но става въпрос за какво да харчим този ресурс, след като цъкаш на сайта на 24 часа или там на където Клубзет или Нова. И там ти излиза едно прозорче, правиш си го голямо и си гледаш колкото искаш. Което 90% от там са празни приказки, които обаче, трябва да си много вътре в нещата. Като излезе опозицията и каже мнозинството не разреши да се излъчва пряко тази дискусия, не са ли потърпевши? Точно така, имаме комуникационен проблем. Точно така. Просто всяко едно действие трябва да се изговаря. Просто трите партии, които в момента конституират конституционното мнозинство, трябва да покажат, че не са съгласни една с друга. Тоест, управляват, но всъщност са така политически съперници. Ще има ли отзвук от местния вод към
към мнозинството в парламента, не към правителството, а към мнозинството, така както се сформира по повечето теми, от Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, Движението за права и свободи. Отзвук. Ето ти сама вече започна да пакетираш ДПС автоматично. Добре, все пак да си... Съдя по темите, в които се подкрепят и оформят мнозинство. И сега оформят мнозинство, като в петък питахме Борисов защо. Защо ДПС ви е необходима? При положение, че първо не фигурираше никъде във всички там споразумения, първоначално подписани по време на преговорите за съставяне на правителство. И второ, ако не се лъжа, 132 народни представители имат заедно ПП-ДБ и ГЕРБ. И той каза, защото много хора са в командировка. Та, след местните избори, ако има някаква промяна в конфигурациите, то аз не я виждам в Народното събрание, а в това, което Борисов вече даде като заявка смяна на министри. И допусна, че ако има по-добри експерти, които, например, са от Движението за права и свободи, защо пък да не се назначи министър и от ДПС, което между другото Пеевски отхвърли, защото те не искали да участват в кабинет на ротация. Това са изявления от миналата седмица. Да. Ще видим какво ще се случи след ротацията. Значи има голяма разлика между това, че Пеевски каза, че ДПС няма да излучи свои министри, и това, че министър-председател на ротация Мария Габриел може да посочи хора от ДПС за министър. Факт, да. В смисъл голяма разлика. Да, за това казвам, това са изявленията. Пеевски ще каже, че миналата седмица. Аз изпълням един случай, малко ще се отклона. Смениха треньора на Левски 93-та година. Обичам аналогиите с футбола, между другото. И Лавчис го питаха, да, може би 95. Един от колегите, защото очевидно имаше информация, и каза, от Дупница ли е треньора? И той каза, не. И след това, като стана треньора на Марек Дупница, треньор на Левски, и същия журналист каза, добре ли, господин Лавчис, що тогава? Той каза, а той е родом от Пловдив. Добре, те първо ще видим какво ще се случи след местните избори и ротацията. Между другото, не съм изборила 9 месеца, кога приключват. Мисля, че през март. Тоест март месец очакваме ротацията. Да, ще е тежко, защото тогава ще е точно края на зимата и проблемите ще се натрупани една много, и не знаем двата военни конфликта как ще се развият, което има голямо значение за България. Говорихме си за, да, преди да влезем в разговора, че ни очакват най-вероятно косвени последици. Но само едно последна една ремарка, само да кажа, че защото стана въпрос, аз там не се намесих за Общинския съвет, че в момента, ако балотаж се явят кандидатите на двете големи формации, според мен няма никакво значение състава на Общинския съвет, защото те ще гласуват както се гласува правителство. Пламе, тук съгласен ли си или имаш нюанс в мнението? Да завършим с теб. Пак това, което казах, ще видим какво ще се случи с оглед това, че имаме и Спаси София, да речем, в тази конфигурация. Да не би пък Спаси София да реши да стане изведнъж вътрешна опозиция, ако ППДБ реши да работи с ГЕРБ в Общинския съвет. Така че, да, това просто... е един политически субект, който не виждаме в парламента и в правителството като фигуриране. Така че не на заявките на Спаси София, да, са неизвестни отдавна. Тук по тая лойка и ГЕРБ са отделен субект, ама не са. Излезе шефа на ГЕРБ и каза, ние подкрепяме кандидата на политическа партия. По-скоро, че сметките не са, не можем да ги правим равностойно и от едната и от другата страна, защото в Общинския съвет имаме Спаси София, докато в парламента все още нямаме Спаси София към сглобката. Към коалицията на Продължаваме промяната, Демократична България. Благодаря ви, колеги, че бяхте тук. Еди Папазян, колега от 24 часа, и по мен Игнатова от Клуб Z. Продължаваме с реклама.